18 октомври. Света великомъченица Злата Мъгленска. Света Злата Мъгленска живяла във втората половина на 18 век. Родила се в бедно българско семейство. Родното й място е село Слатино, Мъгленска епархия. Дъщеря на прост селянин, тя сияела както с телесна, така и с душевна красота. Отличавала се с удивително благочестие, със смирение и чисто сърце. Вярата й в Господа била твърда, непоклатна. Рядката й телесна хубост станала повод да се украси животът й със страдания на велика мъченица. Млад турчин се приластил от хубостта й и решил да посегне на честа й. Един ден тя отишла в гората за дърва. По това време турчинът заедно с други турци я дебнел. Спуснал се към девойката, хванал я и подпомогнат от другите я отвел от дома си. Обещал й, че ще се ожени за нея. Поискал от нея най-първо да стане мохамеданка. Заплашил я с мъчения, ако тя се откаже да стори едното и другото. Чакал отговора й. Девицата призовала на помощ Господ Иисус Христа и отговорила: аз вярвам и се покланям само на Господа Иисуса. От Него няма да се отрека, дори да бъда раздробена на къщата. Освен това, аз съм дала обет за девство, на който също така няма да изменя за нищо на света. Турците решили да опитат най-първо с по-меки средства да я склонят. Предали я за тази цел на жени туркини. Очаквали от нея да намерят начин да я увлекат в мохамеданството. Туркините напрегнали цялата си хитрина в това направление. Разказвали за мохамеданския рай, за чувствения живот на мохамеданите, за сладострастните увлечения от тях. Ако пожелае да стане мохамеданка и се омъжи за оня турчин. Туркините и пеели примамни песни, усмихвали си престорено, играели, танцували пред нея и пак повтаряли приказките за някакъв прелестен живот у мохамеданите. Младата Злата ги слушала и гледала с отвращение и погнуса. Възбудени силно от твърдостта й в християнската вяра и от устойчивостта на целомъдрието й, туркините повикали при себе си родителите и трите и сестри. Заставили ги да се опитат да я повлияят да приеме мохамеданството и да се съгласи да стане жена на турчина. Заплашвали и Злата и тях с мъчения и смърт, ако не се изпълни желанието им. Поразени от страх, родителите и сестрите почнали да оговарят Злата да приеме мохамеданството. Мила наши дъще, плаче ли бащата и майката, пожали нас и сестрите си, ние всички ще загинем, ако не приемеш предложението на турците. Бог е милостив, Той ще ти прости този грях, извършен при насилие. В душата на Злата настъпила борба. Любовта към родителите, любовта към сестрите от една страна и дългът и като християнка от друга страна застанали пред смутения и поглед. Кое да избере? Какво да прави? Сълзите на родителите и сестрите й разкъсвали сърцето й. Тя помислила и накрая решително заявила: ако дори и вие, моите родители и мои сестри, ме насилвате да се откажа от Господа Исуса Христа, знайте, вие не сте ми вече родители, не сте ми сестри.
мой баща остава само Господ Исус и моя майка пречистата Негова майка, а мои брати и сестри, мъчениците и мъченичките. Турците разбрали, че девицата не ще се склони да се откаже от вярата си с такива средства. Решили да опитат страшните средства мъченията. В продължение на 3 месеца всеки ден я биели с тояги. След това изрязвали от гърба и ремъци и ги спускали пред очите й. Потоци кръв се леели от нея. С нажежена желязна пръчка проболи главата й от едното ухо до другото. Подпомогната благодатно от Господа, светата великомъченица изтърпяла и издържала тия жестоки и смъртоносни мъчения. Когато била оставена малко на покой, тя чула, че в селото дошъл духовникът на нейните родители, проигуменът на Светогорския манастир Ставроникита, иеромонах Тимотей. По един християнин пратила просба до него да се помоли усърдно за нея, щото Бог да я подкрепи достойно да завърши мъченическият си подвиг. И Бог я подкрепил и прославил. Тя завършила подвига си като великомъченица. Озверените турци я обесили в един двор на дива круша. Насекли след това тялото й на късове. Така, като злато прочистена в огъня на страданията, света великомъченица Злата Мъгленска предава душата си на Бога на 18 октомври 1795 година.